Здравейте и добре дошли в новото видео в нашия канал, като по-скоро първото такова видео в нашия канал, тъй като с другото момче Борис от нашия екип решихме да започнем активно да качваме съдържание в нашия канал, тъй като до момента не сме споделяли такова. Подготвили сме много различен тип съдържание, като такова, което ще видите и днес. В случая аз ще ви покажа моята тренировка за горна част, която е част от моят нов тренировъчен мезоцикъл за следващите няколко месеца, като ще ви запозная и с това каква е моята цел и какви са плановете ми с тези тренировки. И също така сме подготвили много различен тип друг съдържание под формата на подкасти, дискусии. Ще качваме и стойностно съдържание за вас, но ще споделяме и дискусии с проучвания и така нататък, тъй като преди 2 години с него сме се сертифицирали от курса на Menno Henselmans и много ни е интересно да следим постоянно научната литература, която излиза на тема хранене и фитнес. И това, което забелязваме, е, че в днешно време в България все още това не е толкова разпространено. И като цяло в фитнес общността все още е пълно с всякакви митове на тема хранене и тренировки. И искаме да споделяме повече научно потвърдена информация, да споделяме новите най-актуални проучвания по темата и смятаме, че и за вас ще е интересно. Като следващите кадри ще видите от моята тренировка за горна част, както споменах, и на VoiceOver ще обясня малко по-подробно какво изпълнявам, каква е моята цел в момента и какъв точно е плана за следващите няколко месеца с този мезоцикъл. И ето ме, вече съм в залата, като не съм снимал загрявката, тъй като не отделям толкова много време и не смятам, че е нужно да я снимам. Между другото, по този повод забелязвам, че супер много хора отделят прекалено много време на загрявката, правят статични стречинги, дълго време разтягане, високоинтензивно кардио и така нататък, но това е напълно излишно и особено сега в това топло време навън, телата ни са с повишена телесна температура така или иначе. Тъй като основното значение на загрявката е именно това. Да повиши телесната ни температура и да подготви тялото ни за работа с тежестите, реално. Няма нищо повече нужда да правим преди тренировка и също така можем да правим по 1-2 загряващи серии на всяко едно от упражненията, които имаме за деня в случая, но няма нужда от стречинги и така нататък, фоам ролеринг и така нататък. Нека премина към тренировката. Днес ще ви покажа моята тренировка A за горна част, в случая тренирам днес, като ще ви покажа отделните упражнения и ще разкажа малко повече за това каква е моята цел в момента и какво целя с тренировките като цяло. В момента съм на най-високият общ тренировъчен обем, който съм бил до момента. Това са 20 серии на мускулните групи, при които трябва да напредвам, а именно това са гърдите ми, страничното рамо, латисимус дорси, горен трапец, квадрицепс и прасец. Това са мускулните групи, които са ми с акцент за този мезоцикъл и те са ми с най-висок обем от 20 серии на мускулна група, като останалите мускулни групи са на една идея по-нисък обем. Реално, в случая, моята идея е да бълквам колкото може повече. В момента съм около 12-13% подкожни мазнини, доста изчистен съм и идеята на това нещо е да стартирам бълк именно от тази стартова точка, тъй като много хора когато започнат да покачват килограми и да бълкват и да покачват мускулна маса главно, тяхната стратегия е просто да се тъпчат с колкото може повече храна и да ядат колкото се може повече. Което сами се усещате как влияе и какво се случва по този начин. Получава се dirty bulk. Покачваме прекалено много подкожни мазнини и всъщност не толкова мускулна маса. Като идеята на бълкът не е това. Идеята е да се прави максимално колкото може lean bulk. И най-вече за натурално трениращи, както съм аз в случая, процесът на покачване на мускулна маса е много бавен. И в ситуацията, в която съм аз, е още по-бавен, тъй като аз тренирам от доста време и вече не съм толкова далече от
генетичния си потенциал и от тук нататък ще става все по-бавно и не мисля, че има колко още, кой знае колко да прогресирам от към размери. Но да, идеята ми за този мезоцикъл е да покачвам чиста мускулна маса, като за целта съм си изчислил 5% калориен излишък, с който спрямо подкожните мазнини, на които съм в момента и моето ниво на напредналост, с този калориен излишък от 5% аз качвам между 0,2 и 0,5% от личното ми тегло на седмица. Като тук искам да кажа нещо, теглото изобщо не ми е главният фактор, който следя за прогрес в случая. Главните фактори са визуалният прогрес. Всяка седмица си правя снимки, за да следя как се променя моята композиция и също така основен фактор също така са мерките. Вземам си редовно мерки от обиколката на ръцете, обиколката на бедрата, на талията, на гръдната обиколка, за да знам как се променят те. Това е много важно, когато сме в процес на покачване, също така и на сваляне, но в случая говоря за моята ситуация. Много е важно да следим нашите мерки и визуален прогрес. Тъй като много хора се фокусират само върху това да следят как се променят тяхното тегло и в ситуация като моята, например, при мен теглото не се очаква да варира супер много и да се повишава екстремно бързо. Именно в тази ситуация, за да следя оптимално моят прогрес, аз трябва да следя именно обиколките с шивашки метър и визуалният прогрес. Нека да продължа с обяснението за програмата. Днес, както казах, имам първата ми тренировка за седмицата, в случая за горна част. В момента тренирам на такъв сплит горна-долна част и съм разпределил този общо обем от 20 серии на мускулна група за приоритетните мускулни групи. Съм го разпределил в 6 тренировъчни дни за седмицата и имам един почивен ден. В случая имам 3 тренировки за горна част и 3 тренировки за долна част, като един от дните ми е почивен. В дните, в които тренирам, аз съм на 3356 калории, казвам ги в точност, за да бъда максимално откровен и честен с това. Точно това са моите калории, а за единствения ми почивен ден, тогава имам PSMF, това се нарича Protein Sparing Modified Fast, като този ден ми е изцяло калориите ми идват само от оптималното количество протеин, което е в случая от 130 грама спрямо моето тегло. Калориите ми са само от протеин. От гледна точка на хранене, ако трябва да задълбая, в момента супер стриктно си следя какви макро и микронутриенти се набавям. Обръщам основно жизнено важно значение на фибрите, които си набавям и на микроелементите. В момента се храня супер качествено, главно с плодове и зеленчуци, цели непреработени храни и се старая да успявам да си набавям всички микроелементи. Сега нека да поговоря вече за тренировката, тъй като вече минаха първите 2 упражнения. Както видяхте, имам chest press машини за гърдите, както видяхте в клипа, използвам така наречените йога блокове, които поставям зад гърба си, за да мога да увелича обхвата на движение и да увелича напрежението и съпротивлението в дългата позиция, или иначе казано, когато гръдните мускули са максимално разтегнати. Старая се на абсолютно всяко едно упражнение да правя пълен обхват на движение и да разтягам максимално в дългата позиция, като когато съм в фазата, в която мускулът е най-разтегнат, се старая да правя и кратка пауза, за да претоварвам още повече и също така се старая да забавям ексцентричната фаза на движенията, или иначе казано, това е тази фаза, в която ние контролираме и спускаме тежестта. Експлозивно я повдигаме и максимално бавно и контролирано я спускаме, за да може да увеличаваме съпротивлението в ексцентричната фаза. Това нещо го правя, тъй като смятам с Боби да направим и друг клип, в който да поговорим за актуалните проучвания, които излизат по темата, за мускулен растеж най-вече. Все повече и повече проучвания излизат, които показват, че дългата позиция, в която мускулът е най-разтегнат, се оказва жизнено важна за мускулният растеж и напоследък имаше много интересни проучвания, които съпоставяха пълен обхват на движение и lengthened partials. Lengthened partials са движение, в което правим частично, само до половината движение, само в най-дългата позиция, когато мускулът е максимално разтегнат. И повечето от тези проучвания бяха в полза на lengthened partials и показаха, че частичните повторения в дълга позиция са
по-добри за мускулен растеж. Но за това няма да задълбавам сега. Идеята на това видео е друга. Ще поговорим за нея в следващото видео. След това, както видяхте, имам тази много готина машина, между другото, много ми харесва. Много добре се усеща и успявам много добре да активирам латисимус дорси, или иначе казано широкият гръбен мускул, и успявам много добре да контролирам, тъй като машината може да се изпълнява и едностранно, и по този начин самият грип на машината беше много добър и лимитиращият фактор на самото упражнение буквално беше латисимус дорси и моят гръбен мускул, а не толкова грипът ми или иначе казано хватът. След което продължавам с това упражнение, което видяхте, Lean in Lateral Raises с дъмбели, като идеята на това нещо е да го изпълнявам под такъв наклон, е, че отново спрямо гравитацията по този начин претоварвам дългата позиция и тренирам рамото в по-разтегната позиция. Тук отново в съответствие с това, което ви казах за разтягането, това е по-оптималната и по-добрата опция за изпълнение на това упражнение, тъй като много хора, може би сте виждали със сигурност, много хора го изпълняват с обратен наклон. Те се накланят в посока дъмбела, като по този начин претоварват скъсената позиция и имат съпротивление, самото движение има съпротивление само в горната част, в която дъмбелът вече се е изравнил или на нивото на нашите рамене. По този начин ние претоварваме само скъсената позиция и нямаме никакво съпротивление в дългата, в която рамените мускули са най-разтегнати. След което в случая преминавам към Bayesian Flies. Това е едно упражнение, което може би вече сте виждали много пъти, тъй като нашумява все повече Bayesian метода, който Мено Хенселманс, от който сме се сертифицирали ние с Боби, толкова много нашумяха неговите методи и това е едно упражнение, което сме взаимствали от него. Упражнението е същото като флайс с дъмбели, както и вариацията, която е Pec Deck машината за събиране за гърди. В случая тук, когато го изпълняваме с кабели, упражнението ни позволява индивидуално за себе си говоря, тъй като аз имам проблеми с лявото рамо, имах контузия в ротаторния маншон и при абсолютно всички движения за гърди имах голям проблем с това, с рамото, тъй като това е една от най-честите контузии, ако трябва да съм честен, при трениращите. И единствено тук на това упражнение с кабели и усещам една много по-добра свобода на движение, отколкото при машината, и кабелите им позволяват да бъда много гъвкав в това отношение, да контролирам по-добре тежестта и самото рамо се чувства много по-добре и се намира в по-комфортна позиция за мен. Не усещам дискомфорт, не усещам болка и изпълнявам движението без никакви проблеми, като тук отново успявам да разтягам максимално и да правя пълен обхват на движение при това упражнение. В случая тук имам с една идея по-нисък интензитет за по-висок диапазон от повторения. След което преминавам към следващите упражнения, които вече са ми за ръце. Тук имам Offset Incline Biceps Curl с дъмбели. Идеята на това упражнение, да съм по този начин легнал под такъв наклон, е именно отново същата, да успявам да претоварвам дългата позиция и когато съм под такъв наклон, аз позволявам на бицепсът ми да работи максимално, не си помагам с рамото. Когато съм изправен и съм перпендикулярен на земята, реално тогава, когато стане трудно самото движение, аз си помагам с рамото и повдигам тежестта с рамото. И тогава бицепсът не работи оптимално. И по този начин, когато съм под този наклон, аз претоварвам максимално и изолирам само бицепсът. Без да си помагам с рамото и без да използвам излишен моментум. Като след упражнението за бицепс преминавам към School Over, което е на български френско с лост за трицепса. Идеята на това упражнение е да тренирам дългата си глава на трицепса, която е едновременно закачена и в две стави. Тя е закачена в лакътната става, както и в раменната става. И в случая най-добре се тренира, когато изпълняваме разгъване за трицепс над глава. Само в тези ситуации, именно тази дълга глава на трицепса можем да я разтегнем максимално и да направим пълен обхват на движение за нея и да я тренираме оптимално. Като това беше едно от нещата, на които Мено наблегна в курса, той тогава спомена, че при всички бутащи упражнения за гърди, за рамо и така нататък, останалите две глави на трицепса се тренират напълно достатъчно и трябва да имаме изолираща работа само за дългата глава на трицепса, именно поради тази причина. След това преминавам към тази Machine Lateral Raises машина,
която е за страничното рамо и тук идеята ми е да претоваря скъсената позиция. При вариацията с дъмбели, която беше Lean In Lateral Raises, идеята ми беше да претоваря дългата позиция, в която страничното рамо е в максимално разтегната позиция. И тук в тази тренировка имам две упражнения за рамо. Онова, което беше с дъмбелите, там целях да претоваря рамото, както споменах, в дълга позиция. Тук идеята ми е да го претоваря в скъсената позиция. Тази машина е много добра, защото има съпротивление през целият обхват на движение. И с това искам да кажа, че усещам съпротивление и в частта, при която вдигам тежестта, след което при ексцентричната фаза, в която спускам тежестта, отново усещам голямо съпротивление. Наистина много ми хареса тази машина. След това преминавам към това упражнение за задно рамо, което е малко интересна вариация между другото. Казва се Lengthened Reverse Fly за задно рамо и идеята на това упражнение е, както се вижда, да претоварвам изцяло Lengthened Position, да претоварвам изцяло дългата позиция, в която се намира задното рамо. Това е една вариация, която видях от Джеф Нипърт и много ми хареса и реших да я тествам. Наистина много добре се усеща и доста голямо съпротивление има именно в тази най-разтегната позиция за задните рамене. Това е моята тренировка. Надявам се наистина клипа да ви е харесал, да ви е било интересно за това, като планираме да споделяме и други такива тренировъчни влогове с по-подробна информация и за проучвания и така нататък. Ще ни е много интересно да чуем и вие какво мислите в коментарите, но сега ще ви оставя с тези тренировъчни кадри и с останалите кадри, в които съм след тренировката, ще ви покажа и моята моментна форма, в която се намирам сега. И наистина се надявам да ви е било интересно. Като тук искам само да кажа, че при това упражнение, ако решите да го пробвате, много е важно с другата ръка да имате добра опора, да сте стабилни. Тъй като когато сте застанали така по този начин на една страна, може да видите как се държа с другата ръка. Когато са ви по-големи килограмите и ви натежава самата машина, е много трудно да се държите по този начин. Идеята е да имате стабилност на това упражнение и да не позволявате да се клатите, да използвате моментум и да сте нестабилни, като по този начин, ако не сте стабилни, ще ви е много по-трудно. Оставам ви с останалата част. И ето ме отново тук след тренировката, като преди да приготвя своята вечеря и да седна да хапвам, имам да свърша малко работа на компютъра, да отговоря на клиенти, да видя какво са писали и наистина се надявам да ви е било интересно това, което съм ви показал като тренировка в момента. Това е моят план за следващите няколко месеца, като много подробно ви разказах каква е моята цел и какво целя да постигна като цяло, от гледна точка на тренировки и хранителен план. И много ще ми е интересно долу в коментарите да споделите какви са вашите цели в момента, какво желаете да постигнете, дали да горите подкожни мазнини или да покачвате мускулна маса. Боби също ще направи подобно видео, ще сподели той какво прави в момента и какви са неговите цели, но това ще го направи той и ще ви разкаже малко повече в неговото видео. Като както ви споменах, приготвили сме ви различен тип съдържание, ще качваме подкасти на различни теми и ще дискутираме такива неща, които смятаме, че са ви интересни и в същото време ще споделяме и най-актуалните научни открития, които световната наука открива на тема хранене и тренировки, за да може да все повече и повече хора да се образоват в тази ниша и да знаят, че тези митове, които са масово разпространени, всъщност не работят и са грешни. И ако се прилагат, е пълна загуба на време, всъщност. И много ще се радваме също така долу в коментарите да споделите какво на вас ще ви бъде интересно да споделяме като съдържание. Това е от мен за това видео. Надявам се да ви е харесало. Можете да го харесате, да се абонирате за канала и ви оставям със следващите кадри, които са от моята форма в момента.